Все не можеш да намериш подходящата жена за теб. Все нещо не е окей. Ти си прекрасен, харесван, желан от жените, но никоя жена не е достатъчна за теб. В самото начало на връзката всичко е прекрасно и в последствие започваш да намираш дребни неща, които те дразнят в нея. Например, твърде емоционална, не сме на една вълна, не е достатъчно емоционална, намираш постоянно кусури и приключваш връзката. Откъде идва всичко това? Майка ти е била непредсказуема, понякога е била близка с теб, но понякога е била много студена и много далечна. Любовта винаги е имала цена. Никога не знаеш кога тя ще ти бъде отнета и ти си научил, че е по-добре да си тръгнеш пръв, отколкото да те боли. Това как се проявява в по-нататъчните отношения? Когато една жена започне да те обича истински, в теб се проявява силна тревожност, че тя иска повече близост, а ти се усещаш като в капан. Не защото не я харесваш, а защото близостта събужда в теб много стар страх. Ти се страхуваш от обвързване, защото го свързваш с загуба на подсъзнателно ниво. Страх те да не би да се превържеш и оставаш сам. И убеждаваш сам себе си, че просто не си срещнал правилната жена. А истината е, че ти не търсиш перфектната жена. Ти просто търсиш безопасна любов. Любов, която никога не си имал. И когато се разреши тази болезнена ситуация, ти вече няма да изпитваш този страх. И ще можеш спокойно да създаваш щастливи и дълготрайни отношения. Ако ти се препознаваш в това видео, остани до край, за да ти кажа как може да разрешиш този проблем. Менталната терапия работи с подсъзнанието, където стандартните методи и подходи не могат да достигнат. Всеки един от нас има съзнателна и подсъзнателна част. В съзнателната част това е нашето критично мислене, аналитично мислене. Тук е нашата краткосрочна памет. А в подсъзнанието са всички 95%. Тук са нашите мисли, емоции, спомени, преживявания. Всички наши увярвания или убеждения, които имаме за живота, за хората, за света. Това са негативните програми, които ние сме получили от нашите родители по генетичен път или чрез огледални неврони. Това, което ти имаш като вярване за любовта и този страх, който изпитваш, това идва от тези програми. Мислите, които ти имаш, идват от негативните програми, които имаш в твоето подсъзнание. И ако ти към момента не можеш да изградиш щастлива и дълготрайна връзка, то проблема е в твоите негативни програми. И чрез менталната терапия с експерт-менталист се влиза от съзнателната към подсъзнателната част, намира се тази програма и се заменя с положителна. И вече ги няма тези страхове, няма е тази болка и съответно ти не преживяваш вече тези негативни ситуации, защото когато се махне програмата и се замени с положителна, оттам мислите се променят, модела на поведение и реакциите на човек. Имаме безплатно обучение, ключът към подсъзнанието. Това обучение ще ти помогне да се запознаеш по-подробно и обстойно какво представлява менталната терапия, как работи и най-важното, какви проблеми тя разрешава. Към обучението имам и безплатен наръчник по ментална терапия, който също ще ти е от полза, за да си по-наясно с метода. С вас беше Златка Станислава, ментор, ментален терапевт, автор на книгите Дневник на мечтите, Кажи да на любовта, също така и основател на менторската програма Щастливи отношения, както и член в колегията по ментална терапия. Хубав и прекрасен ден ти пожелавам!